Служебният министър-председател Гълъб Донев прие днес Министерски съвет ръководствата на новите настоятелства на фондациите на българските православни църкви в Истанбул, на българската църква Свети Константин и Елена и на фондацията на българската православна църква Свети Георги Победоносец в Одрин. Служебният премиер потвърди подкрепата на правителството за дейността на двете фондации, които в годините са се утвърдили като основен пазител на българското културно-историческо наследство в Истанбул и Одрин.